Основата при нас е дисциплината, доверието и дисциплината. Никога не сме деляли учениците на големи и на малки. Винаги са били заедно и са си помагали. Същото се отнася и за колегите. Училището много се промени. В първите години се е работило основно да докажем, че можем да направим едни хубави деца. Сега вече искаме да докажем, че освен хубави деца, за нас са деца, ние можем да направим и успешни хора, пробивни хора, можещи хора. Казвам се Божидар Сакарев от 8-ми клас, ученик на ПЧМГ и съм състезател по математика. Това са медали Това е от една международна олимпиада, тук са от някои сезонни състезания, от Националната олимпиада по математика. Последните 5 години ние с радост казвахме на какви състезания сме отишли и сме донесли първите медали. Сега мисля, че вече сме безкрайно горди от олимпийските си класове по математика, по физика. По-късно продължихме с медали и от биология и информатика. Олимпийци по 2-3 дисциплини в една учебна година. Това е много. Аз като родител мога да кажа, че сме изключително доволни. За нас доброто образование е много важно. И попадайки той тук в 4-ти клас, никога не е стоял въпроса на къде ще продължи. Здравейте, аз съм Гео Калфов, ученик от 12-ти клас на ПЧМГ и съм състезател по физика и астрономия. Най-ценният ми медал е може би този от Европейската олимпиада по физика, но също от Балканската олимпиада. А иначе по астрономия се гордея с тези 3 медала от 3 последователни години, защото съм вторият човек в историята на олимпиадата, който го постига. Отцветените са избрани и... те от тебе ще искат поне един пример на 25-те. Ами преди няколко седмици се чудех дали вече съм бил на над 100 състезания и стигнах до извода, че със сигурност би трябвало да съм бил на над 100 състезания. Точната бройка не знам, но поне 100 със сигурност съм минал. Казвам се Сара Илиева и съм на 16 години от 10-ти клас в ПЧМГ. От 2-ри клас ходя на състезания по математика, но от 7-ми клас започнах да ходя на физика, на химия и на биология. Математика така е, че е скучна. Тя не е скучна. Тя просто е предизвикателство. А тук се дава възможността на ученици и на учители това предизвикателство на много високо ниво да бъде развито, оценено, разработено и всеки да получи максималното за себе си. Аз съм Сияна Павлова от 10-ти Я клас в ПЧМГ. Математика, физика, химия, биология, лингвистика. Евентуално първото място от математическите предизвикателства тук някъде, понеже, както казах, то ми е най-любимото състезание. В него задачите са много трудни, господин Симеонов много се старае, но са трудни по един много хубав начин. За него се старах най-много. Бих казал, че училището поддържа така много високо ниво на обучение, не прави компромиси с учебния материал и мога да заявя наистина най-отговорно, че тук децата се учат да учат. Това е най-важното нещо. Общо заето, моите медали са основно по информатика, но имам и успехи и по математика и по физика. Не мога да си спомня точно колко медала имам вече. Прекалено много са, за да се преброят. Нямаше как да взема всички тези постижения без изключителния екип от преподаватели. Благодарна съм и за факта, че това лято имах възможността да работя върху проект в сферата на изкуствения интелект, благодарение на моето училище и благодарение на института Insights. Аз бях част от българския национален отбор 2022 и 2023 година и представях България на най-престижното състезание за възраст под 15 години. Най-ценният ми медал е този от iWine Tibobek 2023. Това беше състезание по природни науки, нарича се състезание на младите натуралисти.
Проведе се в Казахстан, по-точно в комплекса Бубек в Алмати. Този медал ми е толкова ценен, защото това е състезание, на което се явявам за трети път. И трите пъти моят отбор връща на България 2 пъти златно, 1 път сребърен медал. И причината, по която точно този ми е толкова специален, е, че в този момент аз бях капитан на нашия отбор и аз, така да се каже, водех целият отбор напред. И затова многото време, което съм инвестирал в това, прави този медал, според мен, най-важния ми. Какво мога да кажа, че постигнахме в последните 5 години? Състезанията, на които ни канат да присъстваме, са едни от най-престижните състезания по математика. Постигнахме да станем едно от 4-те, даже вече мисля, че от 3-те най-добри училища в България, свързани с математика и природни науки.